Вадим Титошко, Тодоров, Тодор Тодоров и Боти Ботев са в студиото. Не знам откъде да почнем. Станахме свидетели на тази среща, която се получи между дядото на задържание и направил самопризнание, а който също е отглеждана и така. Родителите са някъде по чужбина. Да, тия празнини, които лъснаха и които водят от това, за което се събрахме да говорим. Добре дошли. Два въпроса си задавам. Като е имал предишни прояви, и обикновено при такива тежки престъпления има нещо преди това, което се е случило. Не се вземат достатъчни мерки, за да се вземе страха ли на такива хора, да имат респект към спазването на закона. Там ли куца, за да се стигне до тежки престъпления? И второто е, поправими ли са тия хора или поправене няма. Дори след излежаване на присъда, колкото и дълга да е тя. Аз първо бих казал едно така удовлетворение и поздравление към хората, които са работили за един много кратък период от време са се ориентирали. Говоря за професионалната работа, свързана по този. Да, иначе момичето не мога да се върне. Че за много кратко време, разбира се, подобни случаи са така наречените лесни случаи за работа, когато има връзка между потърпещ и извършител, но много често в практиката при подобни ситуации се правят пропуски, които се оказват фатални. Практиката познава такива неща. Тук бързо и ефективно са стигнали до резултати и до истината, които заслужават така поздравление колегите, които са работили. Аз знам за какво става дума, дори в един такъв случай, каква огромна работа си върши, колко труд и усилия трябва да се положат, разбира се, с оценка на всеки един детайл по отношение на обстановката. Това е за разкриването. А може ли да няма престъпление? Обаче може ли, ако си пребил възрастен мъж, на колкото и да си години в този момент, такава среща да имаш с закона, че да не смееш да го да убиваш после? И ако излезеш, да имаш една среща с полицията в редовно. Това встъпление, искам да кажа нещо, което е другото съществено и важно. Това момче е било антисоциален тип. Именно. Това момче е било известно с проявите си, с действията си. Това момче живее сам. Откъде придобива средства, за да живее. И явно той е вършил престъпление пред всичките тези години на съзнателното си оформяне като човек. И от тук една съществена слабост. Аз слушам вчера кмета примерно на селото. Ами на него не ви е да е известно тези прояви, тази насоченост на агресия по отношение на този. Чакаме да убие ли? Това ли не е подходът всеки път при такива случаи, които ги зарязваме? Сега и тук са основните слабости. Аз мисля, че то ангажира както обществеността, на всички е било известно в селото. А съответно и съответните полицейски служби, които са били длъжни да говоря за на по-ниско ниво, районен инспектор, разни други хора, които ако се срещаха да имат информация по отношение на тези, на този, да се вземат някакви конкретни мерки за наблюдение. Особено пред тая проява, която има той преди това, е можело да се вземат съвсем. Да има предварителна работа, не да чакаме някой да убие. За това става дума. Да не забравяме едно много важно нещо. Доскоро Галичев въобще си беше като модел на подражание всъщност това, че можеш да извършваш престъпление без да получиш наказание. Така, и да че бъдеш агресивен. Именно. Това момче, доколкото аз съм запознат със случая, всъщност престъплението, което е извършило миналата година, било също се отличавало с изключителна жестокост. Кажете повече, какво е направил и как е бил наказан? Човек, който бил нападнат тогава, възрастният човек, всъщност едва ме оживял. Реално погледнато, то към момента би трябвало по някакъв начин да бъде обслужено, така да се вика, от държавата, за да не бъде навън, защото този тип хора като него, такива асоциални, примитивни, въобще занемарени, то ще извърши следващо много по-страшно престъпление. Побой почти до смърт. И какво наказание знаете, че е имало приложено? Не знам дали се още има наказание. Мисля, че най-вероятно няма влязла някаква присъда за изпълнение се още. Защо? Това, кой трябва да отговори на този въпрос? Най-вероятно, чисто процедурно там, докато минат всякакви дела, инстанции и така нататък. Това трябва просто това да се провери. Това е проблема. Да,
Това също трябва да се провери, защото нали, все пак не съм го проверил, за да кажа кога е станало точно предишното престъпление и какво се случва от тогава насетне до сега. Стана въпрос за това дали може да се прави. Този човек в случая, убиеца, аз категорично смятам, че не може да се поправи. За да можеш да поправиш нещо в себе си, трябва да имаш ресурс за това. И интелектуален, и емоционален. При този тип хора такъв няма. И какво правим? Те са изключително примитивни. И, след като излязат, защото те излизат бързо. Когато те станат, когато стане такова престъпление, всички нали, стоиме и се казваме много е жестоко. Аз даже, когато вчера ми се обадихте да ме поканите, се чуих дали да дойда, просто от всеки път говорим едно и също за този тип хора. Те извършват престъпленията по един и същи начин, с особена жестокост, с липса на каквото и да е усещане. Ако имах някакво чувство към другите хора, някаква емпатия, те няма да ще да направят такова престъпление. Той човек е отишъл да задоволи нагона си. Толкова силен импулс, че след това, в повечето случаи, когато, ако естествено медицинската експертиза покаже, че сексуалното насилие е преди убийството, това означава, че е изключително нагонен тип и убийството след това е за прикриване на престъпление. А да си купиш маратонки, дрехи и техника с 300 лева след да, това? Да, когато си примитивен човек, точно това ще направиш. Защото си взел някакви пари, които така или иначе за тебе те са единствената ценност, особено пак казвам, аз съм от този край, пределно съм запознат добре с спецификата и на хората, както и на контингента, особено от така малцинствата. Това за него би било голяма придобивка. А когато си ходил на училище само в първи клас, никой не те е гледал, майка ти и баща ти ги няма, дори да не си извършил престъпление, какво се очаква, че ще направиш? В смисъл, ти нямаш това дете... кой знае какъв вариант, какво да направиш, защото по никакъв начин нямаш първо модел на поведение, който да спазваш, който да е позитивен. Второ, няма кой да те насочи, защото в случай гледаме дялото, аз съм сигурен, че човека вероятно съжалява, но вероятно неговата функция е била това дете просто да не е гладно. Оттам насетне по какъв начин и какво да прави, защото да напуснеш училище във втори клас, това означава, че някой се е съгласил да го направиш. Какво да правим като общество? Разбирам, че и според вас експертите подобен род престъпници, дори след престой в затвора, не се поправят. Остава ни да треперят отново и всички ние да треперим за нашите майки, бащи и деца. След това, оказва се, че и при по-малко, по-дребно престъпление, макар да прибиеш почти до смърт възрастен човек, не мисля, че е малко, пак не сме се намесили като общество и като институции. Какво да правим? Просто да чакаме следващата трагедия, за да забравим предната? Това е една изключителна слабост от цялата организация на дейността, както на обществеността, така и на специализираните служби. Случаят действително е една брутална нагло действие, но това действие е предхождано от едно поведение, което... Несанкционирано или несанкционирано достатъчно. Аз считам, че ако се е погледнало по-така сериозно по отношение на това лице, а такива основания е имало, има... От кого? От кого трябва да го очакваме, да го изискваме, да сигнализираме? Вижте, защото общата отговорност не е отговорност. Виждаме го в други сфери. Първо, една конкретна работа на, има детски педагогически стаи. Там ли е пропуска? Мисля, че да. Мисля, че да. Друга ден? След това самата общественост в града, в селото, да вземем, на всички е било известно неговото поведение. Точно там такива неща са били известни. Там е джунглата на България. А много неща са известни и за много хора. И друго, много често, и вчера си говорихме с Виктор, жалкото в селата... Жалкото е това, че при подобни случаи, когато станат, едва тогава започва да се разискат проблемите. Да, това за мен е... но в селата полицията идва за да те огради с лентичка, нали? Да установи какво се е случило. Постфактум е лесно. Въпросът е, има ли капацитет и ресурс да обикаля полицейска кола с селата, там където има маргинали и да ходи да им казва добър ден, ти какво правиш днес, какво работиш и така нататък, или въобще никой никога това не го прави. Съвсем най-простичко по отношение на това лице е било длъжно да се осъществи едно наблюдение пред всички положения. Има различни форми, различни средства има, с които например, се правят контакти с него. С него не е работено. Какво да има, да се подписва ли нещо, да се разговори? Какво се... Закона какво регламентира в момент, в който знаеш, че някой е опасен, всички са наясно, че е извършил тежко престъпление
и подозренията са, че се издържа с такива и че може да извърши нещо по-лошо. Докато не е осъден, всъщност той закона нищо не може. Реално, сега, пак казвам, не знам горе-долу във времето кога е станало предишното му престъпление, трябва да се види, да се види колко време отнема всъщност за едно такова тежко престъпление. Човек да получи присъда и съответно тая присъда не е просто да бъде затворена с него, да се започне някаква допълнителна работа, социална. Така че трябва първо това да се види, но аз не смятам като Ботио, че непременно проблема в детска педагогическа стая. Мисля, че той проблем е така, как да го кажем, двустранен. От една страна някои имат интерес, едни цели общности така да се държат в едно доста примитивно положение и също малко къша и хляб и малко месо да изпълняват каквото им се каже. От друга страна, после естествено тези хора през останалото време по някакъв начин функционират, колкото и да не ни е приятно на нас и после да го обсъждаме този начин и извършват тежки престъпления. Така че в случая аз не бих пренебрегнал ролята на семейство, защото реално погледнато това семейство на този извършител е тотално абдикирало. Но няма го. Плюс това има много, много такива семейства и деца, които живеят без родителите си. Да, така е. И семейството на жертвата е такова не е научно, че това е момиче, на което бащата, работейки в чужбина, изпращал пари, за да оцелява тя, за да успее да бъде абитуриентка, което никога няма да и се случи. И това е съдбата на хиляди български семейства. И семейството се е разпаднало преди да се разпадне и живота им, за да се изхранват. Накрая ставаш веднъж жертва на държавата и на икономическата обстановка, после на чисто криминално животинско престъпление. Оскотяване. Животните не извършат такива престъпления, само да кажа. Така че не, това си абсолютно човешко, за съжаление. Просто е дело на, пак казвам, много примитивен човек. Много примитивен. При въпросното лице, още веднъж повтаряме, имало много съществени данни за антисоциални действия. Добре, обаче последно. От тук нататък аз не считам, че само трябва да се чака, както по принцип, трябва да се процедира, да се чака извършване на престъпление и присъда. Много други форми биха могли да се проведат превентивни по отношение на него. Едно наблюдение, беседи, има си обществени там обществени организации, които в селото, в окръга могат да проведат беседи, различни форми на наблюдение. Съответно и специализираните служби трябва да оказват някакво въздействие като наблюдение, превъзпитание. Трудно е да се говори за тези неща, но въпреки това те дават ефект, когато съзнателно и професионално се подхожда. Така е. Много тежка тема. Много ви благодаря за това, че ви дохте, за да я коментираме. Това бих казал, че законодателно не е фиксирано, но ако се провежда съзнателно от гледна точка на това, което е необходимо за обществото, от хора, които мислят и така мислят с перспектива, какво би могло да се случи, това би трябвало да се прави. Но, за съжаление, е тази дейност остава на страна. Какво се прави? Благодаря ви много. Останете с нас.